Сега бих желала да ви представя всички хора, с които ще замесваме, метафорично казано, сватбения хляб. Така че да е дъхъв, да е с хрупкава коричка и да е вкусен. Започвам от моята партньорка, която най-много ми се поведе по ума, Нели Радева. Заповядай. Това е дизайнера на сватбени събития, която прави всички детайли. Тези красиви маси тя е декорирала, за да видите една мъничка част от това, което можем да направим за вашето тържество. Тя е видимата част на нашия екип. И без да претендирам за важност на всеки един от хората, които ще спомена, започвам от гримьора. Теодора Цветкова, козметично студио до студио. Всички наши актьори са гримирани от нея, включително и аз, като актриса. И Нели Радева. И аз, мен не успя, защото имах друг ангажимент преди това. Сватбеният фризьор. Светла Бенкова. Голяма моя приятелка. Аз съм нейн фен и разрешавам да прави всичко с косата ми. Следващия човек, който искам да представя, това е екипа на Level 2. Това са хората, най-уникалната сладкарска работилница в града. Всички сладки неща, които са приготвени днес, са тяхно дело. Ето тази торта и нашата с нашето лого. Много могат да ви изненадат. Тепърва. Прекрасната фотосесия, която направихме с класа на професор Стефан Данаилов, е дело на Явор Седянков и Александър Карчински. Най-арт, най-креативни, най-добрите фотографии. Всъщност няма нужда да казвам за всеки един от хората, който представям, че е защото не напразно сме в един екип. Фотосите, които висят в атриума, са тяхното дело. Това е тяхната сесия. Видео за снимането. Диан Марин. Не на последно място, а на първо трябваше да започна с благодарност към прекрасната актьорска изява на децата. За мен са децата на актьорите от класа на професор Стефан Данаилов. Ти, Даниела Паскалева, готова ли си да посветиш цялото си време, всичките си най-добри идеи, всичките си познания, креативност и любов на двойките, които ще те изберат за диригент на своята сватба? Да. Вие, бъдещи младоженци, готови ли сте да поверите своите мечти, своя най-специален ден, своята сватба на Даниела и нейния професионален екип, наречен Да и Да? Да! Обявявам присъствието на професионалния сватбен екип Да и Да на цялата територия, която може да покрие за действително и окончателно. На здраве! И така, моля екипа да вземе място около тортата. Парчето е отрязано. Нека бъде сладко на всички хора, които имат нещо общо с това начинание. Ние как на сватба, като на сватба, дайте да отпускаме много отце и после да се почерпим.